при Народно читалище Свети Кирил и Методий 1933, село Братаница, община Пазарджик. Те ще ви изпълнят песните Морава равна зелена, Стояна Стоянке, Тънка Дана, Сиви бели гълъби. И след това да се готви Христо Даново. Аз ще викам, много ще пеят. 3 ли са или 4 песни? 4. Аз ще умра тук на това слънце. Дано. Така добре ли е според те, виж? По-добре. Те са много. Ами те са много. Не може ли да Не, виж сега как ги фаща. Shine.
светки